Продължаваме на тема избори. Уважаеми зрители, Николай Цонев е тук при мен, кандидат за народен представител от Алианс за права и свободи. Здравейте, господин Цонев. Добре дошли в нашото студио. Здравейте, да. От Алианс за права и свободи с номер 13 и съм водач на листата в 16-ти МИР. Това ще... имате възможност да го кажете на финала. Давайте да започваме обаче по въпросите, свързани с политическият терен. Доста е напечено, особено в контекста на сюжета, който се разрази в Движението за права и свободи. Двете фракции, които се оформиха, от едната страна Доган с този Алианс за права и свободи, от другата страна ДПС, ново начало на Делян Пеевски. Защо вие застанахте в листите на Ахмед Доган? Ами аз съм сериозно мотивиран от първо да започнем от протестите още през 2020 година, където протестирахме против правителството на ГЕРБ и Гешев. След това се случи така, че ГЕРБ отново се върна на власт. Смятах, че тогава е момента да имаме промяна. Тези, които говореха за промяната, след това се прегърнаха с ГЕРБ и се стигна до това положение. Убеден съм, че трябва да бъде подкрепен лидера на Ахмед Доган. Аз лично го подкрепям. Аз съм самия либерал. Партията е либерална. Нова алтернатива, която беше партията, която аз бях председател, също е либерална партия. И дет се казва, трябва да се борим за истината и за справедливостта. Тези думи са загубили значение в нашето общество. Сега, слушайки ви, чувам за ГЕРБ, чувам за Продължаваме промяната, за протеста 2020 срещу ГЕРБ, обаче никъде там не споменавате името на Делян Пеевски. Делян Пеевски е основен опонент на Алианс за права и свободи. И цялата коалиция е обединена, за да постигне един добър резултат и да по-добър резултат от тяхната коалиция ново начало. Защо се превърна Делян Пеевски в опозиция на Ахмед Доган? И всъщност вас това не ви ли притеснява от гледна точка на това, че до вчера Делян Пеевски беше наричан феномен до преди броени месеци от самия господин Ахмед Доган, а днес е първи политически опонент, враг? Аз не мога да коментирам вътрешно партийните им отношения. Да, то въпрос е вие как се чувствате от страната на Ахмед Доган и нямате ли, примерно, някакви въпроси към него, защо е подкрепил толкова дълго време господин Пеевски? Да, аз смятам, че Ахмед Доган, той си призна, даже ония ден на площада, където бяхме да подкрепим Джейхан и Биршен, той още веднъж си извини пред цялата държава и пред нацията и пред нашето общество. Да, той има определена вина, той си е призна вината, но не трябва да забравяме, че има и други, които имат вина, като Цветан Василев, като Бойко Борисов, които дадоха възможност на Пеевски да овладее, така да се каже, институциите в държавата и да смята, че той може да управлява самостоятелно. Не трябва да забравяме, че и това, което се случи преди няколко месеца, ако самия Ахмед Доган не беше оттегъл депутатите, които го подкрепят, щехме да има правителство на ГЕРБ и управлявано от Делян Пеевски. Смятате ли, че има какво да ни разкаже господин Ахмед Доган за Делян Пеевски? Въпросът ми не е измислен от мен, а е вследствие на заявка, която от Продължаваме промяната Демократична България дадоха тук миналата седмица в нашето студио. Искрен Арабаджиев каза, господин Доган трябва да започне да говори. Има ли какво да ни каже? Надявам се, че има какво да каже. В онзи денешното интервю на Биршен и Валентин Тончев в една от телевизиите, беше ясно казано как са се развили събитията, последните събития преди гласуването на правителството. Не са се разбрали, срещнали са се, не са се разбрали. Явно тези взаимоотношения са се обтегнали много по-рано от юни месец тази година. Може би те двамата трябва да обяснат. Макар, че аз съм чувал, че рано или късно те ще подобрят отношенията си. Това го казват хора, които предполагат какво ще стане. Рано или късно те ще подобрят отношенията кои си. Кои Ахмед Доган и Делян Пеевски? Да, но при заявката, която направи Ахмед Доган, не вярвам това нещо се случи. Това е много интересна хипотеза, която не, се чувал лансира. Чувал съм тази хипотеза. Но дайте хората анализират. Допускате ли го вие това нещо? Аз, например, не би го допуснал.
не го допускам и ако това се случи, аз ще взема негативна позиция. Сега, въпросите, които ви задавам за Ахмед Доган и това, има ли какво той да каже по темата Делян Пеевски, важат и за господин Делян Пеевски, който започна да задава въпроси за ББР кредити и разни други бизнес така, дейности на Ахмед Доган. Щом се скараха? Въпросът е тук, има ли честност, докато нещо със съмнение към незаконни дейности да се е случвало тогава. Тоест, има ли добри герои? Те двамата трябва да кажат. Вие заставате зад единия? Аз заставам зад единия, защото смятам, че институциите на те трябва да бъдат овладявани от един единствен човек. Това е факт за вас. Това е факт, да. Самия... Вижте какво се случва. Защо явява се Делян Пеевски в Хасково за кандидат, веднага арестуват един от влиятелните лидери на движението в Хасковска област. Арестува се депутат абсолютно... Има ли някой, който не призна, че незаконно е арестуван Джейхан? Просто вчера чувам, че този Хасан Азис е определен за отговаря за вота в Турция. Вече му е отнето напускането на страната, за да не може да ходи да отговаря за вота в Турция. С тоест, какви обаче аргументи му отнето напускането на страната? Аз не мога да кажа, сега казвам го като факт. Добре, хубаво. Дайте да се концентрираме над случай, за който много говорихме и ние така сме се фокусирали медиите, именно заради опасения, съмнения, които се изявяват в телевизионните студия като коментари и анализи за евентуален политически нюанс. Казвам го така витиевато, защото в крайна сметка чакам аз лично да видя в съда колко ще издържи това обвинение на Джейхан Ибрямов. И това всъщност ще бъде показателно за това има ли политически натиск, използват ли се институции или не. Обаче има един въпрос, който стои. И то е, вие знаете ли, господин Ибрямов, като е отишъл на този паркинг, тръгнал ли е да взима пари? Не е ли тръгнал да ги взима пари? Говорите за постановка, допуска се и постановка от различни наблюдатели странични, коментирайки сюжета и през юридическа гледна точка, и през чисто политическа такава. Какво знаете вие? Вие ми разкажете, какво знаете? И попитахте ли, абе какво е правил този човек там? Наистина ли е взел подкуп? Как така тези белязани пари стигат до него? Аз не знам нищо повече от това, което пише в медиите. Но това, което всява съмнение е, че този, който е се опитал да предлага подкупа, е бил преди това в ареста, освободен от ареста и инструктиран да отиде да се срещне с Джейхан. Това е достатъчно, за да се е съмнение, че има нещо нагласено. Че според вас това нещо е постановка? Естествено. А със самия господин Ибрямов разговаряли ли сте вие или все пак някаква информация за това как са се случили нещата? Чисто фактически пак ви питам. Не съм разговарял как не да сте. Разговарям. Той нали е в ареста. И за всички вас това е постановка? Ми чакаме как ще се произнесе апелативния съд. Каква е вашата прогноза? Вие имате зад гърба си, как да го нарека, опит с правосъдието. И на всичкото отгоре сте осъдили държавата за това, да, което ви се случи. Една показна акция. Как ще продължи това нещо в съда според вас? Мисля, че ще приключи както Петю Еврото. Върховния касационен съд постанови, че е провокация към подкуп. Знаете ли кое е най-лошо? Тук говорите за вашия случай. Да, за нашия случай. Аз ви питам за Джейхан Ибрямов в случая. По същия начин ще приключи. По същия начин. Лошото е, че в медиите, в обществото, когато съобщава за подкуп, говори се, свързват моето име. Да, но аз с Петю Еврото не съм се срещал никога. Не, аз не свързвам. Разбирате, същата работа, въжи и сега. Белязани при, дали ги има, дали ги няма, колко са белязани, колко държала ги е в ръцете си, не си ги държала. Аз го казвам това вече от опит, нали, по съдебните дела. Много е сложно това дело. Ще приключи след 5-6 години. Като казах опит в правосъдието, имам предвид това, че по-късно бяхте арестуван. След това до там се стигна, че осъдихте държавата. И всъщност мога да изчета и цялата информация, че обвинението срещу вас, съдия Петър Сантиров и Тенчо Попов, за предполагаемо опит за подкупване на следователя Петър Петров Еврото,
Тримата сте оправдани от ВКС, а съдът откри данни за това, че Петров може да е извършил престъпление и всичко приключва по този начин. Впоследствие завеждате искове и осъждате, доколкото знам, държавата. През 2018 година прокуратурата осъждате за 100 000 лева обезщетение заради вредите, които сте претърпели около ареста. И го казвам, за да не се чувствате с негативно усещане, че умишлено го споменавам. Какво се случва със съдебната реформа обаче? Петър Петров, еврото, това име също беше замесено в разследвания на антикорупционния фонд с други имена, свързани с ръководни фигури в прокуратурата. Какво се случва? По-сериозният проблем е не в цялата съдебна система, а в прокуратурата. Както виждате, сега се правят опити вече да се назначи още прислуженото правителство, докато съществува то да се назначи главен прокурор. В съдебната система има правила. Следствието се контролира от прокуратурата, съда се контролира от по-горната инстанция, а прокуратурата не се контролира от никой. Трябва да бъде намерен начин тя да бъде контролирана. Аз съм изказал и на друго место моето мнение, че или трябва да бъде контролирана политически, да носи политическа отговорност, или прокурорите трябва да бъдат избирани. Това е моето виждане. Знаете, че в Съединените американски щати правосъдният министър е и главен прокурор, т.е. той носи политическа отговорност със своите действия. Обаче тук пак ще имаме партийност и политически нюанс. Да, и много лесно уязвим ще бъде. Но ще носи някаква отговорност. Политическа отговорност ще носи. Ма нали не искаме, прокуратурата да бъде независим орган? Искаме прокуратурата да носи по някакъв начин отговорност пред някой. Пред някой да носи отговорност. Ми той сега би следвало да има. Контрол, отчетност пред парламента. Е, добре, какъв е резултата? Виждаме, че няма такова нещо. Това знаете ли? Много често по телевизията случва се наводнение, отива там и казва, държавата трябва да ни помогне. Случва се нещо друго, държавата има отговорност. Не държавата, правителството има отговорност. Същия случай с прокуратурата. Много често и медиите, и обществото не правят разлика между държавата и правителството, а има голяма разлика. Правителството управлява държавата. И едно от нещата, които аз бих, ако участвам в следващото народно събрание, бих направил така, че да се въведе нормална терминология, нормално да се говори за това, че правителството управлява държавата. Не може държавата да носи отговорност за държавата като страна, дали да носи отговорност за каквото и да било. Ето, сутринта слушам един от водещите лидери на съпредседател. Той казва, министър-председателя трябва да бъде такъв, защото той ще взима важни решения. Министър-председателя не взима почти никакви решения. В едно коалиционно управление министър-председателя се съобразява с решенията на коалицията. Даже тези права, които има той като министър-председател сам може да подписва, като примерно да назначава заместник министри, да назначава уволнява заместник министри, зам областни управители, те отново ще бъдат съгласувани с коалицията. Така че министър-председател е един най-безправният човек от целия министерски съвет. А друг е въпросът, че той трябва да бъде човек, който може да води разговор с всички партньори от коалицията и да тушира несъгласията и несъответствията в определен момент. На финала сме на нашия разговор и понеже се обърнахте в началото на разговора срещу така в риториката си срещу ГЕРБ, ПДБ, Делян Пеевски в случая би било нелогично да ви попитам дали ще влезете с неговата формация в коалиция. Така е. С кого, къде са възможните ви партньори според социологията, която има в момента? На кого бихте помогнали да състави мнозинство? Има ли такъв изобщо наличен политически субект? Аз като представител на гражданската квота не бих си позволил да командвам и да правя предположение какво ще прави нашата парламентарна група, но смятам, че е логично да не правим коалиция с ГЕРБ и с Ново начало. Но смятам, че трябва да се води разговор. Не е задължително да участваме в коалицията. С ППДБ допускате обаче да си говорите? Ами трябва да се води разговор с всички. Все пак нали смисъла на тия избори е да има правителство. Нека да преценяват тогава политическите сили, но според мен трябва да има правителство при всички случаи, тъй като да трябва, поне ако
трябва някакво временно правителство, примерно 6-8 месеца и 10 месеца, за да се стабилизират отношенията, да се гласуват законите, които са необходими, за да получим парите от плана за възстановяване, да се почувства, държавната администрация се почувства спокойна, защото виждате непрекъснато някакви смени и така. Благодаря ви, господин Цонев. Ими аз да кажа, че съм с номер 13 в Пловдив. Успех в предизборната кампания, както казвам на абсолютно всички участници в тази надпревара. На 27 октомври ще видим какво ще отреди българският избирател. Николай Цонев от Алианс за права и свободи в ефира на Твоя ден. Новините сега, уважаеми зрители.